Аз моята душа май си оставих в хладилника. Здрасти. Ти пък, Ники. Секс. Изнервен съм много. Бързо, бавно, напред, назад, отгоре, отдолу, всякъде. Какво ти липсва? Сол. И пипет. Чакай, бе! Бира. Каква бира? Българска. Няма българска. Имам сила, ма не какво се облегна. Не ми трябва бастун. Трябва ми някаква истина. What's your name? Işıl. Hristo. Bu insanlarla bir alakan olmasını istemiyorum Işıl. Hangi insanlarla? İşte bu Bulgarlarla bağlantı kurmayacaksın. Аз не искам да съм реален. Аз искам да съм кристален.